Дон Джон се казва селото. Дон Джон. Бати Бейра, не е истина. Е, събра смелост да ме изпревари. Карал 30 км зад мене. Тук сме по национал 994. Той свързва горе от 79-ката надолу за Лапали, за Вичи. По принцип е забранено за камиони, ама аз съм минал много пъти. Не е имало проблеми до са. Гледайте как стрижат на пътя паркингчетата. Синко по синко. Hallo, Sandrin, wie geht's? Hi. Ja, mir geht's gut, und dir? Ja, mir auch gut. Nach einer Stunde werde ich in Clermont-Ferrand. Was noch was? Nach einer Stunde. Bist du wo?
Нах Клермон Ферант. А ти също так? Нах Айнштунд. И хабе Айнштунд бис Клермон Ферант. Па да вам става шнер. Я. Окей. Weil... In einer Stunde wird das. Ja. Okay, passt. Gut. Danke. Okay, tschüss. Tschüss. Tschüss, Sandrine. В момента 10:30, а часа за разтоварване ми е утре сутринта в 7 часа. Аз имам 100 км. До Клермон Ферант излагах я 1 час. На този път е 1:30. 100 км. Ама нарочно я спеших да такова. Ако трябва да се обадят там. Защото в Икея стоката е за Икея по принцип. А в Икея еха стари кола. Ей, Peugeot 403, уникално. Аз първата ми кола беше Peugeot 403, уникална кола. В смисъл, първата кола, която съм имал, нали, подарък от баща ми. А първата кола, която аз си купих сам, беше Opel Manta в Австрия. 90-та година си я купих. Също уникална кола. Айланд, 8 минути и половина, Национал 994. Така.